Поставяй начало. Слагай край. Печели. Губи. Задръж. Продължи. Мисли глобално. Мисли локално. Мечтай. Събуди се. Приеми. Не приемай. Мисли за големите неща. Мисли за малките неща. Променяй. Никога не се променяй. Обичай. Мрази. Прощавай. Никога не забравяй. Погледни назад. Погледни напред. Всички ние се изправяме пред много възможности за избор и пред много проблеми. Всички ние имаме нашите собствени възгледи. Но в Европа всяко едно мнение получава равен шанс. Решенията на Европейския парламент се задвижват от всичко, което е важно за теб. Ти имаш правото да решиш. Европейски парламент. Действай. Съдействай. Въздействай.